господин министър на отбраната на Република България, личният състав на 24-та авиационна база по случай церемонията по сдаване и приемане длъжността командир на 24-та авиационна база е построен. Командващ строя бригаден генерал Петьо Мирчев. Това не беше и никак лесен избор, защото генерал Мирчев ще заеме длъжността заместник командир на военно-въздушните сили, но от друга страна аз съм много обнадежден, защото все пак той е пилот на хеликоптер, а командира е от изтребителната авиация, така че това според мен е много добро решение. Още веднъж поздрави, най-добри пожелания за генерал Мирчев. Поздравяваме и бригаден генерал Иванов стъпването в длъжност днес. Имам впечатление от неговите качества. Също вярвам, че базата ще продължи по начина, по който, да не кажа, и по по-добър начин. Предвидели сме средства за ремонт на някои от хеликоптерите в бюджета за следващата година. Както до момента ще бъде изключително съпричастен и отдаден към проблемите и към амбицията на авиобазата в Крумово. Видени са достатъчно, ще уточним подробности. Знаете, че днес имаме редица други срещи, но това, което сме договорили, ще го изпълня, както обикновено. Какво ще кажете на хубатеките им от граф Игнатиево за двигателите? Ами ще им кажат, в смисъл това, което им казах преди 2-3 месеца, струваме си, когато бях за последен път там, че ние ще финализираме това усилие и тези 10 двигателя, които обещах. Това е национално отговорна позиция преди всичко. Това беше основен приоритет на Министерството на отбраната. Радвам се. Тук въобще не би следвало да коментираме за каквито и да са проблеми, да не говоря за приземяване на авиация. Точно обратното е. 10 двигателя, първите два от тях ще бъдат на разположение на базата в края на месец април следващата година. Т.е. ще има застъпване. 4 от двигателите са абсолютно нови, с много голям ресурс. Другите 6 са отремонтирани с всички необходими гаранции, лицензии и всичко останало. И наистина благодаря и на всички колеги за усилията и на командира на военно-въздушните сили за неговата съпричастност. Нощи финализирахме и съм изключително щастлив и доволен, че даваме шанс не само да продължи да работи, но да се развива. Още повече, вероятно сте обърнали внимание, имаме предвидени 400 милиона за модернизация в рамките на бюджета. Аз очаквах да чуя само положителни коментари. Защото всички тези усилия и разговори, които имах и в Народно събрание, и в комисиите, и с премиера, и с колегите министри, дадоха резултат. Вие знаете, че Министерството на отбраната е силно облагодетелствано по отношение на бюджета и мисля, че е съвсем заслужено. Положихме големи усилия. Стартират проектите за модернизация. В най-скоро време ще направим изключително широко обществено обсъждане по отношение на придобиването на новия многоцелеви самолет. Всеки е поканен, всеки ще има право и възможност да се изкаже и да изрази своето становище. Говорим за модернизация, заговори се за това, че няма да стигнат пари за увеличение на заплатата на военнослужащи, да не стане така да имаме техника, пък да нямаме хора. Ами този въпрос винаги е стоял пред мен, честно казано. Много силно съм се. Където да разчитате за... Вчера, ето още една новина, ще ви кажа, вчера коментирахме темата и поставих въпроса на заседание на Министерски съвет. И мисля, че би било разумно съвместно с госпожа Бъчварова да продължим усилията си в този смисъл. Това от тук насетне е наш, мой основен приоритет. И вярвам, че както успях и по отношение на проектите за модернизация, както успях с договора с Полша, така както успях и с договора, който вчера подписахме за други 10 двигателя, така ще успея и с повишаването на заплатите. На военнослужащите заслужават. И хората. Знаете, че направих всичко възможно. Увеличих с близо 200 лева извънредния труд на хората, които са по границата. Ще продължа да използвам всяка една възможност. Надявам се, че е малка изненада и по Коледа за тях. Кога ще бъде предвижен проекта много новини, на сухопътни войски? Само те останаха... Финализиране за около 1,2 милиарда. Финализиране всеки момент, че го внесем в правителство. Обаче, ако стигнем до ставка на кабинет, тези неща ще спрат ли модернизацията, заплатите? Би било голямо престъпление, ако спрат. Сега, айде да не казвам голяма дума.
Но направихме много, дадохме достатъчно основание на хората да разберат, че всички тези проекти, усилия, които влагаме, са полза на държавата и нейното бъдеще. Виждате в каква среда за сигурност живеем. Виждате колко много проблеми, и те не бяха планирани, и разходи, свързани с охраната на границата. Ще продължим да го правим така, както и до момента. Нека още веднъж да го кажа, България е една от малкото държави, която се справи изключително добре. Недейте да забравят, че в Турция има над 3 милиона бежанци. Съвсем близо до нашата. Избор на американски президент. Къде е идва? Вижте, изцяло сме се придържали към законодателството. И нека всичко бъде прозрачно и нека го кажа съвсем ясно. Всеки, който е имал желание и възможност, е участвал в тази процедура. Фирмата, която е спечелила и беше класирана на първо място, е българска фирма, която има необходимите лицензии, необходимите пълномощия от РСК МИК. Така че двигателите си идват с лицензии и всички необходими за това гаранции от самата фирма-производител. Благодаря ви.